трябва да променим обаче настроението, защото ще погледнем към трагични събития отново на финала на предаването. 47-годишен шофьор на тротинетка почина след удар с друг автомобил в Черноморец. Мъжът не е спрял на знак стоп и е последвал сблъсък. Полицията установи, че загиналият шофьор е употребил и алкохол. Заради зачестилите инциденти от МВР затегнаха контрола и продължават да проверяват шофьори на индивидуални електрически превозни средства и велосипеди, които нарушават закона за движение по пътищата. С повече подробности по тази тема включваме от Бургас сега Илияна Цанова. Ели, здравей! Добро утро от Бургас. Колеги, нека само да допълним, че 47-годишният шофьор, който управлява от тротинетката, е бил виновен за катастрофата. Той е тестван с дрегер, като пробата му отчела 2,58 промила. Това е пореден инцидент на пътя, макар и те не винаги да завършват с летален край. А тук до мен е главен инспектор Пламен Николов, който е началник сектор пътна полиция към областната дирекция на МВР в Бургас. Добро утро, господин Николов. Добро утро. Разкажете ни как се е стигнало до този фатален инцидент? Както казахте, причината за настъпване на пътно-транспортното произшествие е неспазване на предимство от страна на водача на индивидуалното електрическо превозно средство. Не пропуска водача на лек автомобил, който се движи по улица, която е сигнализирана като път с предимство. А зачестяват ли тези случаи? В сравнение с миналата година произшествията са малко повече, 32 са на брой. 13 от тях са настъпили на територията на град Бургас, 19 на територията на област Бургас. В тази връзка вие полагате така доста големи усилия и продължавате с специализираните проверки спрямо шофьори на тротинетки. За какво следите в момента? Искам да кажа, че задачата, която е по отношение на водачите на индивидуални електрически превозни средства, е ежедневна, а акциите са ежеседмични. Следим за това, което е регламентирано в закона за движение по пътищата. С какво трябва да е снабден на шофьор на тротинетка, самата тротинетка? Индивидуалното електрическо превозно средство, за да участва по път, отворен за обществено ползване, на първо място трябва да има спирачки, на второ трябва да има звънец и устройство, което излъчва бяла или жълта светлина отпред и червена светлина отзад. Колко е максимално допустимата скорост в градски условия? Съгласно закона за движение по пътищата, 25 км в час. Съгласно наредбата за опазване на обществения ред на град Бургас, километрите са намалени до 20, а по велосипедната инфраструктура водачите на този тип превозни средства трябва да развиват скорост до 13 км в час. Какви са санкциите за нарушителите? Санкциите са съгласно закона за движение по пътищата от 10 до 50 лева. Много ви благодаря за този разговор. Тук е и доктор Светослав Тодоров, който е специалист неврохирург към университетската многопрофилна болница в Бургас. Добро утро, казваме и на вас. Добро утро. Господин Тодоров, предвид последния случай на загинал с тротинетка, при вас какви най-често случаи идват, хора с какви травми? Хората постъпват с черепно-мозъчни наранявания, гръбначно-мозъчни, както и изключително много травми по крайниците, ръцете, краката, защото не използват предпазните средства, които би следвало да използват. Идват ли при вас много пострадали деца? Изключително много. Статистиката от месец юни от 70 човека, които са с травма на главата само, 35 са деца под 18 годишна възраст. Какви опасности още крие управлението на тротинетка и стига ли се често до инвалидизация? Освен до инвалидизация се стига и до смъртни случаи. За този сезон до момента са два, за съжаление. Изключително много се засяга гръбначния стълб, което може да доведе за инвалидизацията, за която и вие казвате. Какви съвети ще дадете на зрителите, а и не само на всички тези, които използват тротинетки в ежедневието си, тъй като това е все по-често срещано напоследък? Моят съвет е въобще да не използват това превозно средство, защото за мен то е изключително опасно ежедневно, сблъсквайки се с проблемите, до които води. Но ако настояват, нека да използват предпазни средства. Нека да си сложат каска, нека да помислят за децата, те задължително и по закон трябва да са с каска и други предпазни средства, които да предотвратят по-сериозните наранявания. Тоест в момента каската е задължителна за хора под 18 години. Точно така, под 18 годишна възраст. Трябва да са в трезво състояние, защото голяма част от случаите са хора злоупотребили с алкохол и наркотични вещества. Много ви благодаря за този разговор и нека да припомним, че е забранено превозването на други, включително и на деца. Ситуация, която, както разбрахме, често виждаме. Нека да бъдем и по-отговорни към себе си, а проверките от страна на полицията продължават. В
Благодаря ти, Ели. Да, нека да бъдем по-отговорни към себе си и към околните, защото Закон за движение по пътищата е писан понякога с много сълзи.